Ще ли този пункт не е монтиран, не е осъвременяван? От самото му създаване на 18 май 1970 година за първи път е пусна тази граница като пропускателен пункт и от тогава до сега, както виждате, изпащи, които не могат да видят, са правени или частични ремонти или почти никакви. И този това е на това телевизия така изглежда сиво, грозно, не като европейска граница, както е това. На какъв етап е идеята за промяната на пункта? На какъв етап ли е? На етап да започнем проектиране и така с бързи темпове с решение на Министерски съвет да мине самото КПП като проект за национално значение, за да може да мине на пистата за бързо проектиране, с бързо вземане на становище, решение и да имаме един готов проект, който да е съгласуван с турската страна. В момента ще отидем там, те ще презентират техния проект, който вече е готов. И се оказва, че пак, както винаги, ние сме крачки назад, но се надявам, че можем да го наваксаме и в крайна сметка лично аз тази битка води повече от 30 години. Нека да я докараме до края и накрая да погледнем и да влизаме така с самочувствие и гордост. Как трябва да изглежда след реконструкцията на новото КПП? Идеята, която коментирахме и трябва сега на работната среща малко да се уточни, е тази сграда, която вече е изиграла своята роля и своя живот, да се събори, за да могат да се отворят поне още 2-3 платна, общо да станат 5-6 на влизане и на излизане, с още будки, които на КПП, на гранична полиция и на митници и трафика да може да се минава съвсем нормално, без да стават така наречените етапи, както виждаме и в момента, ако още 10 минути стоиме на платното, той ще се